Hello everybody, this is Daria and you are watching Fraktura. Доволна ли си от посоката си на развитие, откакто се разделихте с Nightwish през 2005-та? You know, времето минава без човек да го усети. Вече 4 години правя кариера на солов изпълнител. И за това време преживях страхотни мигове и натрупах добър опит. Има много нови неща, които научих, защото ситуацията сега е различна. Едно е да си част от група, а съвсем друго е да си солов изпълнител. Мога да ви уверя, че съм изключително щастлива от факта, че обикалям цял свят и посещавам държави, в които никога не съм била. Радвам се, че успях да намеря музиканти, с които се разбирам чудесно и работата ни е удоволствие. Не мога да се оплача. Когато за първи път се качи на сцената като самостоятелен изпълнител, беше ли напрегната, че публиката няма да те възприеме добре? Добре помня първия път, в който се качих на сцената като солов изпълнител. Беше много вълнуващо, защото бяхме с моята собствена група и нямахме представа какъв тип публика ще дойде да ни гледа. Аз нямах идея какво точно очакват хората от мен, след като вече не бях с Nightwish. Това се случи през 2007 и беше вълнуващо преживяване. От тогава минаха 2 години и ние почти постоянно сме на турне. И това са адски много концерти зад гърба ни. Остават ни само няколко и аз съм развълнувана от това. С огромно нетърпение чаках да свирим отново в България, защото миналото ни шоу тук беше чудесно. Радвам се, че отново сме в България. Класическото музикално образование повече ти помогна или ти пречеше в началото, когато започна да се занимаваш с метал? От професионална гледна точка, аз музикално съм някъде по средата между класическата музика и хеви метала. Отне ми няколко години, за да се науча как да пея метал с гласа, който имам. Имам предвид, че е много трудно един глас, който е обучен да пее класически произведения, да се нагоди към метала. Борих се години с това, но се справих. Ако погледнете, не са много певиците като мен на тази сцена. И за мен е голяма чест да бъда част от метал сцената. Кои са предизвикателствата на това да бъдеш фронт-дама и всички да са вперили поглед в теб? Едно е сигурно и това е, че е пълно с отговорности. И те никак не са малко. На сцената около мен е пълно с мъже, но те се държат с уважение към мен. Много се забавляваме заедно. Като ни погледнете как се държим помежду си, докато свирим, ще разберете, че работим с удоволствие. На въпроса ти за тежестта на това да бъдеш фронт дама, за мен е жизнено важно да бъда здрава и по този начин да дам най-доброто от себе си на публиката. Никак не е лесно това, но аз се старая да се поддържам в добра форма. Кое е най-необичайното предложение, което някой твой фен ти е правил? От някой фен ли? Всеки божи ден предложенията са различни. Моите фенове са страхотни хора. Странното е, че най-честото нещо, което правят е да си татуират моето лице, името ми или логото ми някъде по телата си. Преди няколко дни се запознах с един фен, който си беше татуирал лицето ми на рамото си. И аз си казах, Господи! Тогава той ми отговори, Дария, ти си толкова хубава! И аз, може, но устарявам! И той ми отговори, не е възможно, ти си безсмъртна! Има и такива неща, но относно предложенията често ми казват, би ли се омъжила за мен? Това се случва постоянно, а аз вече съм омъжена. Класическата музика или хеви метала усещаш по-близо до себе си? Според мен съчетаването на класическия начин на пеене с метал маниера беше чудесно решение. Ако днес ми се наложи да избирам само едно от двете, ще ми бъде лесно, но не искам да ми се налага. И метала, и класическата музика са част от мен самата. Аз обожавам хеви метала, но в същото време обичам и класическата музика. Това са два свята, които живеят в хармония в мен. Тяхното съчетание е най-доброто, което съм правила до сега. С какво ще ни изненада Тария в следващият си студиен албум? Вече имаме името на албума. То е What Lies Beneath. Самото заглавие предизвиква много въпроси. Почти всички песни вече са написани и чакаме да дойде време да бъде записан.
Този албум ще бъде много експериментален между тези два свята, за които ви говорих преди малко. Парчетата са някъде между хеви метала и класическата музика. Освен това ще има и усещане за филмова музика, която аз обожавам. Новият ми албум е огромно предизвикателство за мен, защото трябва да подредя един сложен пъзел от усещания и звуци. Убедена съм, че благодарение на натрупания опит ще се справя по-лесно от миналия път. Има ли някоя друга певица от метал сцената, която да усещаш като твоя конкуренция? Моя конкуренция? На метал сцената жените вече никак не са малко. Появиха се и други певици, което ме изненадваше по едно време. Когато започнахме с Nightwish преди много години, певиците се брояха на пръсти. Сега е приятно да видиш колко много момичета пеят метал. За да бъда честна с вас, ще кажа, че никога не съм гледала на останалите като на конкуренция. Всяка една от нас има специфичен глас и аз не мисля, че има някакво съревнование помежду ни. Нещо подобно би било абсурд за мен. Какво би казала на праволинейните метал фенове, които обвиняват артисти като теб, че съсипват метал музиката с оперното си пеене? Съсипвам? О, съсипвам ли я? Бих казала, че аз не правя точно метал музика с оперно пеене. Наистина, аз съм учила оперно и класическо пеене и между двете има разлика. Това, което направихме с Nightwish в началото, е едно уникално съчетание на два музикални свята. Хората все още определят нещата, които записахме за уникални. Лично аз не смятам, че с това по някакъв начин съсипваме метала. По-скоро това е една крачка в неговото развитие. Представи си, че рок-кариерата ти никога не се беше случвала, а вместо това беше станала професионална оперна певица. Къде щеше да се намираш в настоящия момент? Това е много хипотетичен въпрос. Трудно е да се каже. Според мен нямаше да стана професионална оперна певица, защото не съм чак толкова упорита. Но човек никога не знае. Можеше и да ме чака голяма кариера. Можеш само да предполагаш какво щеше да стане. Аз съм човек, който се бори за мечтите си и всеки ден работя много, за да успея да ги постигна. Всеки ден се опитвам да ставам все по-добър изпълнител. Много е трудно да ти отговоря къде щях да бъда сега, ако не беше рок-кариерата ми. Никой няма как да знае, но със сигурност щях да пея някъде. Преди малко каза, че се бориш ежедневно за сбъдването на мечтите си. Удовлетворена ли си обаче от постигнатото досега? Аз мечтая всеки ден, и то за всевъзможни неща. Нещото, което наистина искам, е да бъда здрава и да се радвам на дълъг живот. Но ако взема, че умра утре, ще умра щастлива. И това е така, защото съм щастлива от постигнатото и от хората, които са около мен. Те ме подкрепят непрекъснато и ми помагат да постигна мечтите си. Чисто като артист се чувствам реализирана. Единственото, което искам, е да пътувам по света, да посещавам нови места, да се запознавам с хора, да бъда здрава и да се наслаждавам на музиката. Това са важните неща.